Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес ще ви покажа, познайте какво. Не е никак сложно. Нямам какво друго да показвам аз, освен трикове за красота. И не да ви ги показвам, защо трябва да аз да показвам нещо, което е достъпно, което можете да го прочетете навсякъде, можете да го видите. В днешно време има толкова много информация. Аз съм тук само и единствено да ви подсещам, да ви така побутвам, защото, мили момичета, понякога, дори и самата аз, си обичам да си мързелувам. Всички обичаме да мързелуваме. Но, хайде сега да си зададете въпроса. Колко време отделихте през последната седмица за тялото си? Специално тези момичета, които ходят на фитнес, които държат на фигурата си, сигурна съм, че сте отделили достатъчно време за тялото, за фигурата, за формата си. Така, колко време обаче отделихте за специална, по-различна грижа за кожата си? Какво се случва? Случва се в живота така, че срещаме се с някой и сме в топ форма, нали така? Изглеждаме фантастично, нали, стегнати, фитнати, така. Но имаме проблем на кожа и не полагаме особени грижи, гримът не може да скрие несъвършенствата и не се чувстваме добре. Имате ли достатъчно самочувствие, когато сте в перфектна форма, имате перфектна фигура? Със сигурност не, защото както вие, когато се срещнете с някой и виждате първото нещо, което виждате е лицето му, така и хората в нас виждат първото нещо – лицето. Лицето е визитната картичка на всеки един човек, на всяка една дама. Затова, мили момичета, ще ви цитирам една велика жена. Вие отидете в интернет и проверете на кого е цитата. Една велика жена, която казва: няма грозни жени, има само неподдържани такива. Така че, хайде, новото ми предложение, което днес ще направя е да се грижите повече за себе си. Всеки път това апелирам. И разбира се, една маска за поддържане на млада кожа. Така ще я наречем, защото тя наистина се бори с мимическите бръчки. Тези, които имат малки бръчици, вече налични, могат дори да се сбогуват с някой от тях. Стига да сте постоянни, стига да правите маската достатъчно дълго, да я направите няколко пъти. Какво означава? Да приемем през 3 дни, ще правите тази маска в разстояние на 2 месеца. След това, огледайте се много внимателно, за да видите има ли резултат. В противен случай, няма как да разберете. Нали, не можем да намажем един единствен път, да забъркаме дори най-феноменалния еликсир, който може да съществува на света и да променим състоянието на кожата си. Няма да се случи. Както, между впрочем, когато ходите на фитнес или правите гимнастика или сте на диета и отслабвате, с 1-2 дни, с 1-2 посещения или с 1-2 дни глад, няма да промените фигурата си, нали така? Трябва постоянство. Точно така. Постоянството е всичко, което работи за нашата кожа. Маските са само средството. Но най-важното е да не се отказваме. За днешната маска, която ще ви предложа, подходяща е за всеки тип кожа, но сега ще направим... Защо за всеки тип кожа? Защото всъщност ще направим 2 отделни маски. Едната е за суха кожа, а другата е за мазна кожа. За нея ще ни трябва натрошено ленено семе. Има го във всеки биомагазин, дори в обикновените супермаркети вече се продава. Заквасена сметана, такава каквато си изберете, малко лимонче, около 1 чайна лъжичка. И забележете сега, разликата е, че в маската за мазна коса ще сложиме за мазно лице ще сложиме белтък, а за тези като мен с нормална и по-суха кожа ще сложиме жълтък. Сега ще ви покажа и как се прави. Разбира се, много лесно. Първо да вземем, хайде, лененото семе. 1 супена лъжица ленено семе. Аз ще направя и 2 маски, за да видите точно как ще изглеждат. И 1 супена лъжица заквасена сметана. Тук ще добавя, че ако ви се получи по-гъстичка сместа, сега ще видим как ще стане нашата смес, можете спокойно да добавите малко розова вода. Аз съм показвала в моите канали тази маска и точно там
добавям розова вода, защото е много важно каква сметана ще имате, с каква ще разполагате. Защото всички сметани са различни. Някои са малко по-рядки от останалите, т.е. тогава няма да имате нужда от розовата вода. Ето какво се получи сега. Няма да бъркам другата, защото ще изгубим време, което не е нужно. Вие знаете как ще стане. Аз слагам на око, но пак повтарям, една чайна лъжичка лимонов сок. И в случая ще сложа тук белтъка. Жълтъка отива в купичката за другите кожи. Бъркаме, докато се получи идеално гладка консистенция, както винаги знаем, че трябва да ни е и удобна, и красива, и така приятна мащицата, като я слагаме, защото когато е на бучки, няма да е толкова приятно. Тя ще има същия ефект, но няма да е чак толкова приятна. Ето сега ще я сложа тук и ще бъркам, докато стане такава, каквато трябва. Проверихте ли вече в интернет кой е казал това, което цитирах, коя е тази велика жена? Изкушавам се да ви кажа коя е тя, но няма да го направя, за да ви предизвикам наистина да влезете и да почетете, защото когато намерите цитата, вие ще намерите и още много, много хубави съвети за красотата, които тя дава, за които тя говори и разказва. Всъщност това е една жена, която е отдала целия си живот да работи в името на жените, на женската красота, на стилистиката и на това ние в днешно време да се чувстваме. Ето това е нашата маска с белтъкът, като другата с жълтъка ще бъде малко по-жълта. Повтарям отново, една супена лъжица натрошено ленено семе, една супена лъжица заквасена сметана, една чайна лъжичка сокче от лимон, за мазните кожи белтък, а за сухите и нормални кожи жълтък. Поставяте на почистено лице, шия и декулте, както винаги повтарям. Държите около 20 минути, измивате с сладка вода, след това слагате любимият си крем. През това време, докато стоите с маската, се занимавайте с нещо приятно. Не домакинствайте. Айде, този път, когато правите тази маска, не дейте да отивате да почиствате в кухнята или да правите нещо друго в полза на останалите. Оставете тези минутки, тези 20 минути, докато стоите с маската, само за себе си, защото го заслужавате и защото вие сте най-важните. Аз ви пожелавам да останете здрави, бъдете красиви и останете с Healthy Weekend. Приготвяме маска за лице против бръчки. Необходимите продукти са: една супена лъжица заквасена сметана, една супена лъжица натрошено ленено семе, една чайна лъжица лимонов сок. При мазна кожа добавяме един белтък. При суха кожа добавяме един жълтък.